Добро утро! Пак ще снимаме влог. Мъжа ми и детето отидоха в 1 май и аз съм много тъжна. Мъжа ми е оттам, отидоха да видят баба му и дяда му. И аз съм сама и не знам какво да правя с живота си. Снощи до никое време едитирах това видео, за да мога днеска да го кача. След малко ще го кача. Тръгнах да си качвам видеото в YouTube и аз съзнах, че нямам YouTube. Така че сега трябва да се регистрирам и да го кача. И да си кача и TikTok и много сложно. И така. Работиме без трайпод, защото нямам такива екстри. И ще ви покажа как се прави олиото. Значи това е олиото на Икаров. Масажор за коса и шапка. Загрявам малко вода, за да сложа олиото вътре, за да се активират съставки. В смисъл можете и така да си го сложите, но аз предпочитам да го загрея по-добре. Навсякъде съм чела, че е по-добре съставките да са леко топли. Водата загрява. Просто го взимам и го затоплям. Може сложите малко повече вода. И да е топло на допир. Какво правя? Елементарно, Уотсън. Взимаме олиото и просто го впръсквам навсякъде. След като съм сипала, предполага се навсякъде. И най-вече тук отпред слагам на някои видеа. Защото в TikTok не знам дали сте забелязали, защото аз го видях. Тук е тая. Тая е нова бебешка коса. И просто така си стърчи навсякъде. И това олио я накара да расте. Затова втриваме навсякъде. Взимаме това. По принцип е хубаво, ако това самото търкане е това, го правите надолу с главата, защото стимулирате още повече blood flow. Тази шапка я взех от Makeup BG. Намерих я на Примоция, мисля, че беше 2 лева. Кое да сложите нещо отгоре, за да може да се маринира хубаво. Мисля, че тук пише, че трябва да го сложиш минимум 2 часа. Нещо такова. Но аз го слагам много. Почваме да чистим, защото малко кочинка е. Ето тук ще ви оставя малко. Видите за кой да реч? Добре, тук оправих. Не знам дали само аз съм така, но когато чиста една стая, всичко, което не е за тази стая, го слагам или до вратата, което е за буклука, за долу и така нататък. И нещата, които са били детски неща, просто ги нахвърлям в неговата стая и тогава почвам неговата стая. Така чиста по-бързо и по-лесно. Айде, ставай! Свърши нещо! Окей. Кока, айде. Ставай! Ставай, бе! Няма да е. Вече се чувствам като първоправен член на обществото. Изкъпана, сложих си дрехи. Това пантон си го намерих във втората употреба ленен. Тази за също е ленена. Много си я харесвам. Обичам така да си е малко по-разкопчана. Да мога да дишам и така. Значи искам да ви кажа, че аз толкова продуктивна не съм била последните няколко седмици. Дни. Значи, снимах едно видео, сега докато се гримирам, за YouTube, за тука, да ви обясна откъде дойде и тръгна цялото ми вдъхновение за използване на натурални продукти и така нататък. И защо ги ползвам и как тръгна всичко. И си направих TikTok-а за маслата, олията на Икаров. Даже го едитирам, защото аз съм бавна, не съм бързак. Ще го едитирам, ще го кача и ще видим какво ще правим после. Ако се чудите какво става в моя влог, искам да ви кажа, че седя и си записвам видеа и си ги едитирам. Мъжа ми и детето ги няма, аз искам да ви кажа, че чаках този ден от много време. Това е първи път, който него го няма и това е единствено нещо, което правя. Много исках да ги запиша тези видеа, много исках хората да видят, да разберат моята гледна точка и откъде идвам. Така че ако ви е интересно, видеото ще е вече в YouTube. И така, чето. До след малко, докато изиса нещо. Още не съм закусвала, че се 2. Не съм закусвала, още пих едно кафе. Чакайте да видим дали има какво да закусвам. Още не знам как да си държа камера. Вау! Това беше грамотевица, не знам дали я чухте. Аз много обичам грамотевици, между другото. Аз съм лондонско чадо и много обичам такова време да вали и да духа, да е студено. До планината.
Вали, връзка, ще пуснем штората. Куки, прибирай се! Вали! Аз я пускам колко да не ми навали. Тия тука. Дето понякога ги ползвам тук да си изляза, да си гледам дали гората, дали София. И не знам дали ви показах новите ми цветя за навън. Аз не съм гледала до сега цветя навън никога. Просто не съм имала време и желание. А там е лимон. Краско мушкато, обикновено мушкато. Ама сега ще почна да видим дали ще успея. И другото да ви покажа. Това ми е новия комарник. Само гледайте колко готино. Много яко! Да, ако се чудите какво ще ям, аз ще се чуда с вас. Знаете ли какво? Нищо. Има кисело мляко. Това ние си го правим. Между другото, месо в буркан страхотно е за готвене. Може да направите от пилешко и от свинско. Муцка. Обаче май имам и едно авокадо. Знаете ли какво ще си направим? Като тия кифлите в Инстаграм ще направим авокадо тост. Аз просто си го направя, защото не имам друго. Накарах мъжа ми да вземе повечето храна в това. Като кой са в Първомай, защото иначе аз не ям толкова и ще да си замине. Добре, мисля, че ще трябва да си купа трайпод, защото така малко... Не знам даже дали ви е удобно да ме гледате. То така седиш срещу слънцето. И не е окей светлината. Между другото, цял семестър, ако ви интересува, още тук му неща имам да ви казвам. Нямам пусто време. Завършила съм арт и дизайн в Лондон. Само дръпна штората да не влезе Николо С. Даже да затворя вратата. Така, завършила съм арт и дизайн в Лондон. Искам да ви покажа, че завърших с distinction, т.е. най-високото, което можеш да получиш. Даже искаха да държа реч, когато завършвахме, но аз отказах, защото аз... Може да не си личи, но аз много се притеснявам от говорене пред публика. И така, ония ден, миналата седмица, дадох интервю за едно радио. Искам да кажа, че бех такъв шпеков салам. Ужас беше. Как иде? И завърших това. Един от семестрите ни учихме видеография и всичко за светлина и така нататък. Не съм най-добрият видеограф, от което се вижда, но поне за светлината гледам, що годе да е окей. Така. Имаме хляб, масло. Ако сте чели някакви неща за маслото и си мислите, че е вредно, искам да ви кажа, че аз съм чела много неща за маслото и е много полезно. Мамите не знам какво ще кажат, ама аз сутрин давам малко по-голямо парче от това на сина ми, на джвак. Почти всяка сутрин. Не съм показвала в TikTok, защото не ми се обяснява с беги мама, която всичко знае. И може! Така че слагаме така, масалце да има. За това авокадо, ако не е райп. От едната страна е много меко, много гърми навънка. От едната страна е много меко, от другата е много твърдо. Сложихме така авокадо на места. Малко е кафяво на места, ама няма да го фърляме. Ще не фърляме, всичко ще си изядеме. Това е! Направих го. Да, сега ще взема една чиника. Ще изям филията. Ще едитирам това видео, сега го записах. И така, по принцип ежедневието ми е доста по-различно. Предполагам, че е доста по-интересно, защото съм навънка в градината или нещо правим. Ама сега първо, че вали. Второ, че силата на къщата, a.k.a. мъжа ми, го няма. И не мога кам да върши тежки неща. В принцип, аз мога да си ги извърша. Но защо аз да ги върша, като мога той да ги извърши? Плюс това трябва да даваме на мъжете си да вършат тежката работа. Това ги кара да се чувстват мъже. Не да ходим и аз мога това, аз мога това. Ясно е, че можеш. Всички го можем. Всички сме топ-ноч. Защото можем много работи. Обаче, мъжът да се чувства мъж, трябва да карате да прави някакви неща. Дали ще ви отваря бутилките, дали ще копа, дали ще мести нещо. Карайте ги.
Ще изям филията и почвам да едитирам. Не мога да записвам, защото е толкова тъмно и гадно и мрачно навънка и ще вали. И така, спаци и Куки сме тук, а някакво да правим. Мисля, не знам какво да правя, сега като ми го няма детето. What do you do? В смисъл, видеото за цветята трябваше да се запиша, не мога. Изчистила съм навсякъде. И сега, не знам, в смисъл, малко съм гладна. Ама то няма много голям избор вкъщи. Няма много да ям. И така, имам много комти коса. И сега ще ви обясня защо. Защото тази коса, която виждате в момента, е изкъпана сутринта. Ако помните, превъртим назад, къпана е сутринта. И тя, искам да ви кажа, не е някакъв мазнюч, ама не изглежда и много чиста. Честно да ви кажа. Какво да ви кажа? Има да е някакво решение на този мой проблем. Аз съм пробвала сумати неща и с сода съм я мила, което не си ме помага. И с оризова вода съм я мила, и с продукти много съм я мила. Между другото, преди даже давах за Орибе сумати пари да ги ползвам, защото разбираш ли, те ще ти оправят косата, ще направя много хубава. Не, ти просто имаш кофти коса. Да. Обляках се, защото ми стана студено и си вързах косата да не ми се пипа до лицето, да не ми се омазнява за утре. Да, свършвам влога, защото аз само имам да сгъна едни дрехи. И после ще махна грима пак с това олио. Защото ми излезе още една пъпка тук на вежата. Не казвам, че е от олиото, просто казвам, че е нова пъпка. Искам само да ви кажа за една от най-лошите ми срещи, които някога съм имала в живота. Аз съм имала много, но тази, ще ви кажа защо да не ядете чери домати на първа среща. Значи, запознавам се там с някакво момче по Tinder. В Англия много беше вървежен преди 10 години някъде. 9. Tinder и аз си направих профил и отивам, нали, на среща, пишеме си там с едно момче, някой ден списахме и айде ще пиеме по бира в един английски пъб. Само да кажа, че аз винаги съм ходила на срещи между 5 и 6, 7 най-късно и до 9 се прибирах. Първо, защото жените нямаме място навънка късно по нощите. Второ, защото ме е било шубе. Да, разбирате ме. И така, един следобед бяхме в този пъб. Спрете да се биете! Куки! Паци, бързо тук. Престани. Така. Отивам аз на срещата. Той решава, че няма да яде. Аз решавам, че ще нямам салата. Нали, много съм хелти. И си поръчвам там някаква салата. И те, не знам, тук в България много салати не съм яла, ама в Англия слагат чери доматки, такива цели в крайчерата на салатките. И среща върви супер, ставам, че си говорим, хахо-хихи, той е англичанин, бла-бла-бла. И имаме еднакво тъпо чувство за хумор и се смееме. И аз си хапвам от моята салата. И си хапвам това вкусно сладко доматче. И в момента, в който го захапвам, леко се усмихвам и той спръсква и изчичква всичко върху него. И аз въобще не знаех какво да правя. В смисъл, аз исках земята да се отвори, да ме погълне, да се затвори и след раз вече никога не съществувах. Но просто почнах да се смея истерично. Аз като се смея много истерично и се получава тая тъпня. Всички почнаха да гледат насам, към масата. И аз бях, меко казано, много притеснена, много засрамена. Това момче повече никога не му писах. Вечерта си продължи, окей, той се избърса, аз отделих тези домати. Даже си ги нарязах някой с ножа, за да ги... Защото, не знаете, като вземете един чери домати, те не са много мънички, като ги сложите в устата и той изплисква. Като се пръсне. Да, това беше най-лошата ми среща. От тогава не ям чери домати на срещи. Да, вече съм женена, но мъжа ми мой да му го направи така за shits and giggles. Ама да, съвет от мен житейски. Не яще чери домати на срещи, като ходите. Това е. Има много такива тъпи ситуации. Тая се сещам.
исках да ви кажа. Толкова ме мързи сега да сгъвам дрехи. Просто искам да си полегна. В 9 часа. Сега 7:30. 9 часа трябва да ходя да взема на баща ми приятелката, Люската. Трябва да ходя да взема от метро, защото много време иначе ще си чака рейса. Сега няма нужда да чака по нощите. По принцип той отива, ама той сега е с детето надалече и ще ида аз. Трябва да съм будна до 9 да ходя да я взема. Сигурно ще взема и пацата, защото понякога като не го вземеш някъде и като го ядосаш или не е в настроение, или е в ретрограден Меркурий, може да препика някъде, където не трябва, или да се изсере някъде, където е много тъпо място, където не трябва да сере. И така. Има нещо. Чао.